Наред с това, българският спортен тотализатор се утвърди и като голям пропагандатор на успехите на българския спорт, на масовата физкултура, спорта и туризма. За големите успехи и обществено полезна дейност през тези 30 години, българският спортен тотализатор получи високо признание както у нас, така и в чужбина. Отбелязвайки своята 30 годишнина, ние искаме още един път да повторим. Българският спортен тотализатор е изцяло свързан с спорта. Той е негова рожба. Затова основният девиз «Спортният тотализатор за спортни цели» ще бъде водещ и в бъдещата ни дейност. Българският спортен тотализатор за спортни цели. Едно изречение, в което се вмества цялата благородна мисия на неговите неуморни труженици. И ако тръгнем към конкретните измерения на това изречение, те ще ни поведат към посоките на българското самочувствие. Самочувствие, защитено от световните и европейски успехи на българските спортисти. Самочувствие на базата на всенародното движение за развитие на масовата физическа култура, спорта и туризма у нас. И в основата са средствата, получени от тиражите на спортния тотализатор. Средства, осигуряващи здравето, дълголетието и трудоспособността на утрешния ден на нацията. Вече свикнахме с спортните прояви, провеждани с участието на българския спортен тотализатор. Ежегодният крос под шефството на вестник Работническо дело, традиционната щафетна обиколка на сградата на Българско радио по случай 7 май, Деня на телевизията и радиото, станала вече на 25 години. Лавровите венци и купите, разбира се, ще донесат много радост на победителите. Но гордостта ни идва от това човешко множество, от тези хора в различни възрасти, с различни професии, обединени в една благородна надпревара в името на престижа на националния ни спорт.